Много съм щастлив, че отново имам шанса да посетя София. Но няма да е само това. Ще видя и новия бърз влак за София, който се очаква да бъде доста бърз. Също така ще видим и ремонта на бетонния мост в Пловдив, както и няколко интересни факта за него. Така че, ако смятате, че това видео ще ви допадне, ударете едно харесване и да започваме. Хора, тук се случва нещо сериозно, има някакво наводнение. Цялата улица е във вода. Ама буквално цялата улица е във вода. Ето, показвам ви, толкова ми стига зума, е до там. Цялата улица от всякъде е във вода. И цялата вода идва тук, при всички неработещи канали. Мале, тук е някакъв ужас. Насам не мога да пресека от тук. Ало, сега, когато проведе се скапаните. ВИК-та, как да пресека сега? Вижте с какви обувки съм. Ало. Ало, това е не... Е, от тук може би. Трябва пресека, я да видим. Опа. Яху. Прескочи го. Най-тъпото е, че това е питейна вода, която в момента отива в нищото. Или по-точно в реката, чрез каналите. Ето една 20-ка ме подминава. Е, хора, аз забравих пловдивските автобуси, бе. Опа, 26-ца. Ето го и бетонния мост, който в момента е в ремонт. От тук не можем да видим нищо, освен стария асфалт, по който се минавали много коли и автобуси. Але, тия автобуси ги бях забравил. 12, 16 и 116. Бетонния мост, който вече го няма. Еми хора, оказа се, че най-обикновен Siemens. Това е положението. Еми, какво такова? То също е бърз и че върши работа. Та хора, това е положението. Българското БДЖ, ако не закъсне, няма да е българското БДЖ. В момента сме на гара Елин Пелин и чакаме около 20 минути да дойде някакъв влак отдолу, за да можем и да продължим към София. Аз дори не съм до София, аз съм до Искъско шосе, ама, нали? Поне излизаме малко на топличко, че вътре в този влак с този климатик измръзнахме от всякъде. Не съм очаквал, че ще се оплаквам от климатик в влак, но сутринта в 9 часа е така. One eternity later. Хора, не мога да повярвам, че успяхме да пристигнем най-после на това Искърско шосе. След половин час закъснение, сега трябва да идя към метростанцията, която не знам точно къде е. Трябва да е тук. Трябва да се заведа и картата, зареждам я и отивам веднага към метрото и звъня на Крум да го питам къде е. Ето метростанция. Let's go! Бах ти бутулците, трябваше да дам лев и 60 да се заведат тъпата карта. Представете ли се? Трябваше да дам билетче, лев и 60 да се заведа картата. Защото ние имаме боти касата. Е, това е София. Айде хора, звъним на Крумчо да го събуждаме. Над час, ако не знам къде мога да се заведа картата. Може би на... Избраният номер не отговаря. Моля, обиди. Заспал човек. Евентуално, ако отида на Севдика, там би трябвало да мога да се заведа картата. Нали? Би трябвало. На Константин Величков не знам къде ще мога да я заведа. Естествено, че на Искърско шосе ще успеят да ме изментят по най-добрия начин. Да си купа билет, че не карта. Но пък поне влакчето идва. Това е якото. Вижте го колко е яко. Обожавам го това нещо. Обожавам го. Айде хора, пристигнахме където трябва. Константин Величков и отиваме към колегата ми Ел Скарпи, с който ще се видим днес и неговото приятелче. Чухме се с него, жив е, събудил се е. Хора, качих се на нещо и се да успея да я докръмча, защото ако не успееш едно тъпо. Тръгваме, това е такова с релси и ток. Вие ще ми кажете точно какво беше. Надявам се, че няма да заби някъде на майната си. Хора, пак оплесках нещата. Не трябвало да се качам точно на 22, аз качих на него. Трамвайте, олей, постоянно ги бъркам. Абе, аз видях, че има завой, какво да направя? Къде си сега? А защо там спи рука, бе? Върви си по главния път, бе, човек. Защо към спи? Това ти ли си? Ти ли си? Здравей! Здрасти! Виж какво мога, бе. Какво става, бе? Откъде ще да ме гледаш съм към ти дъм си? Снимо, мое съм снимо, добре, това ще пак го снима, Яни. Яните, къде съм снимо, прави се на камерман. Ето го Крум. На гъва дюнер, ето Янко как на гъва дюнер, вижте. Беля сос му е вече по лосните.
Ако ме снимаш, обещавам, че тази улица ще влезе някъде. Ето, за коя улица става на въпрос? Аре, яжве, за контента. За контента бих и... О, вижте там, какво има между другото хора. Брат, я не моля да смисля камера от този малкия брат. Не, хапай де, какво толкова? Не, моля да смисля камера от този, много ми е кринч. Я чуш, че брато... Вижте дюнера му. Ето ми е него. Виши, ким сега гледа, съм доста дюнер, че той да питят на глата. Голям ли е? Дюнера. Вижте дюнера му. Ето ми е него. Виши, ким сега гледа, съм доста дюнер, че той да питят на глата. Голям ли е? Е, това само аз мога да кажа такова нещо. Съм черен. Твоята камера ме изкара някакъв пълния брато. Черен млад човек. Ми черен си. Не ма виждам само да кажа, че... В края на това лук ще видите как в купаме кожа да лича. И така хора, ето че хапнахме супер яко дюневче. И сега се насочваме на някакво местенце, този човек знае на къде отиваме. Автобус или трамвай. Ще се качим на Красна поляна. Не, няма да се качим на Красна поляна, но ще слезем на Красна поляна. Ще отидем до Красна поляна с някакво превозно средство. Какво мислите? Вижте ги колко са яки. Малко сме черни, ама сега няма лошо. Това се абонират за Оскари, понеже скоро дърват 1000 абонента, сега да шоу кейс. Абонирайте се за Оскари, тук виждате как се пише в момента. Колко харесвания за басейн? 2000. Ако това видео дави 25 харесвания, ще отидем на басейн, че са тези двамата. Отиваме до Hyundai България с 11-ката. Ето, това е направо излагация с транспорта. Мани ти отключи. Чакай да се цъкна само. Леся. Това ще цъкне ли? Как? Ей, цъкна се. Значи хора, вижте колко старо нещо минава тук, ето за нищо не става. А вижте в ляво какво минава друго такова трамвайче. Вижте го колко е яко. Има смарт електронни врати. Да, вътре има и телевизорче. И телевизор има. Хора, защо тук светофара е зелен, а там не е зелен? Някой може да ми... Хора, какво се случва? Това нормално ли е в София? Пишете ми долу в коментарите. Гледайте нещо, тол самолет. Толкова ли ниско трябва да бъде? Зайдето са му ли? Гледам постава. Аре, как за му това е, брат? Големи работи стават, брат. Големи работи стават, брат. Хора, вижте в автобус, кой има. Ние също имаме такива в някои автобуси, ама това е просто мега яко. В момента сме в квартал Сухата река и както можем да видим, ето е самата рекичка. Наистина е доста суха, макар че има вода. Не е като да слезам при нея, ако може да. Ма не е като в Хасково реката все пак. Слизаме да видим рекичката. И тук има рекичка. Интересно. Някакъв диск там, а това диск е... Това е диск за метал. Да. Някакви бокулчета си плават в тази рекичка. Тук следно няма някой клошар да не изненада. Скрити тунели на Сухата река, ЖК. Махаме тази. Айде, алфата. Това е почките. Ега е почките. Не се вижда от сянките ви. И се правя. Сега почвам ли набирания? Забитам се по-лесно. Вижте го. Като маймунка е. Маймуна в натуралния си хабитат. Да. Развършава тук собствеността на общината. Сега ще видим, ако сива кораб... Та чукна ли? А? Та чукна ли? Тук до нас стои един модел. Уникален модел. Гледай напред и спрея така. А, замръзни. А, стой просто е така. Не, махни я тая ръка. Не си ли вижда този тип снимка? Снимане като отзад се едно. What? What the fuck? Морзов код. Попай това човек. Хваща вода.
хора, това парче е стабилно и ако не знам защо някой не ми го беше показвал до сега, но наистина много ми харесва. Това, което ме очудва е, че няма хора, пейките са празни. Това в Пловдив не е възможно. Това там, като вали много силен дъжд, става като езеро, е това цялото. Яко, да. Брат, аре да покажеш бицепса! Какъв бицепс, бе, брат? Ооо, стабилен! МБТ, мазна! Ай, почките. И така, хора, тук приключва днешния ден. Както може да видите, е 32 градуса. И положението е ужасно топло. Сега чакаме на 11-ка да дойда, за да мога да се кача там до метростанцията, където е спирката. И да, приключи днешния ден, беше много як. Видях с цели двама човека, което е постижение. Благодаря ви много. Аз бях Яни. Чао, чао и до следващия път.